И се получиха много интересно. Твоите фърчащи дървета видяхме. Какво ще се приготвим? С някакви прекъсвания имам информация за какво рисуваш, нали? Но, и няма ти последните да. Неща не беше да. Такова. Това стана много. Както не съм като ми бяга да ти кажа. Не знам защо служи за всички златни работи. Тя ще все пак да има нещо общо. Черно, то не е такова. Е, къде е? Иначе не... Ето това дърво от всичките дървета. Също много ми хареса. Тя се е циклична, няма нищо. И независимо, че колорите горе-долу е еднакъв. Пак съм търсил съвсем различно случай. Какво нещо със синьо се получи? Онова от среща, зелено. До която, което е, да. Да, леко. Там онова зелено. Това е неща от Зимбабве, докато тук да. Това е по... По-новите. Това всичко е проспекция да направи някакви нови неща, които от тук нататък ще работя като такова едно. Те имам в това. Добре, значи... Климент, е много ми интересно да споделиш за тези фотографии, които са за тебе. Еми фотографиите, това е една малка част, която тези фотографии са ми от студентските години. Това е 80-та година. Госпожата така изглеждаше 80-та година, всяко да правим всичко съправение. Е, аз се познах също да си. Да. Това също, това са ми неща, които са обиколили около 30 000 км. Нали, те бяха на една изложба, но тук ги намалих, на една изложба в Кёнигсберг, после отидаха, направиха една инсталация в Зимбабве. От Зимбабве се върнаха обратно тук, в България. Като такова. Баби го мина, когато имаше Зимбабве. Не, даде, то беше и хубавите години, 95-6 година. Много от такива, може би някой път ще направя една така изложба, което се оказа, че по същия начин снимам, както и рисувам. Това беше голямата изненада и затова ги показвам тези работи. Тайли от камъни, от стени, от други неща, които явно като че ли също не обичам много да се снимам фигурални композиции и други неща. Предпочитам да снимам явно този тип полумистериозна действителност, която на заобикаля, не знам по какви причини. Като изключим портретите на жена, има те се разбирае. Тези, да. Особено в детските години. В тази вертикална средна серия има много голяма философия. И аз така и аз ги харесвам, затова все пак ги показах на тази. Същата ще бъде жива структура си. Да обявя, се оставим да обратно. Да. И това остарост, нали, вече това е майка. Много години бе. Ето го сладър проблем. Е, най-големия. Чакай, без коса ще ми направи една снимка. Чакай да се изпъча аз. Изпъча се. И ще я продължи. Няма цъфявата, няма стойност. Ами, кои са успяха? Некти трябва. Некти, ама гледай. Не, така някакво. Аз така се очуди по дебе. Чакай. Дай го тук. Чакай, после не можем ги залепим. Кой го не е търсите сега? Здравей, честит ти празник. Мерси. Приятно прикарване. Това е 19-ти мамата, от там нататък. Да, добре, почваме. 25-ти, далее 25-ти. 25-ти имам си. Разостраняне, развелики. Добре. Аз нарочно те не съм така. Това да кажем по-такова с червената подложка и с по-класическата рамка. Казал съм. В общество с толкова парични отношения. Много хубава рамки, ами. Аз уверен, да, да няма проблем. Направо да слагаме точката. Чай да видя. Това не е висок. Не знам, а цената е това, което да дадава. Не даде? Отдаване. Да. Прави ли? За да се направи. Е, хубаво, изтракай. Благодаря. Виж какво казва, да? Добре. Това, за което
която беше 99-та година, беше съвършена на Шлата, тази се казва острови на Азия. И от многото острови, на които винаги съм се спирал, най-накрая да спирам някакъв голям остров, да видя точно тези след това. Не знам сложно ли това, не ли, но се опитвам по някакъв начин да осмисля до сега, каквото съм направил. Затова няма трудно ми стигна место, просто неща отпаднат. Тези четири зали в Българска, Градска галерия и в Българска и Свободен университет. Сега се надявам, че хората се качват по съм към специалите. Казахте острови на Азия. Защо и какво послание? Защото тя не креща всеки един астров, а автор се изгражда някакъв тип остров, който се върне по Азия. При мен се оказва, че всеки път работи по различен начин, по начин, по който нещата не се поставят пред визия, не се възма са доста различни. И се заформя по принципа на някаква еклектика, но тази еклектика отразява собствената ми душевност. Така че разнообразието, което правя се е в една душевност, която винаги с Азия е отполицване на тази душевност. И най-голямата моя спира в университета в началата. И тук именно изложите се казва, че те са един търси на мито. И неизменно това е свързано на всеки един от тези 11 пергамента, които направих, е свързан с цикла историята на човечеството, което много преди сме извървяли през последните години. Нашето развитие е точно по-рано, ще ти споменавам по-голямо, и ще да трябва си да стига до нашето време. Така човек като тръгва да се прави работа, много трудно да осмисли какво и що е във времето постигнал, защото в края на краища един нормален поглед може би ще бъде, ако нещо остане от това, което аз съм правил, с 100-200 години и така нататък. Но поне това, за което аз си давам сметка, че нещата, които съм правил, независимо от тяхната еклектичност и разнообразие, стоят и звучат интересно и за първ път показвам малко взето от всички периоди на моето творчество и какво съм правил на тази изложба. Тези лично това беше доста интересно и все пак така беше любопитно да видя по какъв начин ще звучат творите тук в Българската градска галерия и в Свободния Българския свободен университет. Защото ясно ми знам резултата и в края на краищата изложбата, като поне за мен, като ръкно смета, ще показва интересни явления, да видим колко ще е успешно, ще покажа време. Не, тези пергаменти бяха показани в галерията Чуждестранно изкуство 99-та година и след това в Бургас бяха показани 2000-та година тук в тази зала с една голяма изложба, която се казваше Цитата на началата. Тя обхваща един период от човешкото развитие от последните 10 000 години, като всеки един пергамент е определен период от човешка цивилизация, култура в различните континенти, в различни исторически периоди. И също има един цикъл сериграфи, показвам около 20, които са част от тази, това мое отношение към историята и любов. Този цикъл се спогълва 10 години. А сега от тук казахте къде какво ли сте нарисували, искате да нарисували? Не съм си довършил два от циклите, които показвам тук. Един е от пръста, нещо, което така ми стана интересно и се заиграх напоследък. От края на краища пръста е един материал, който е много благодатен за работа. Тук и ние самите така се казвам, все пак сме станали от пръст и на пръст ще станем. Това е доста така също философски въпрос на усещане и нагледане на възприятие на автора. Тук вече самия зрител ще каже колко съм спал с тези неща. Ами, самата книга, автор е моя приятел, философ Пеню Костадинов. Това е един проект, който пуснахме да го правим и преди 3 години. Тук в момента е пред премиера, ще има специална премиера на самата книга. За мен беше изненада
това, което се получи като книга. Тя съкратихме 50% от материала, който беше събрал, как да направили заедно с моите неща. Мисля, че получи нещо интересно и се надявам по същия начин хората да успеят. Ами, самата изложба се казва Острови на Аза. Това е заглавие, което се опитва по някакъв начин да съществява разнообразието на изразните средства, които съм използвал в различни периоди, които са правили в години, които са правили неща. А, още ли? Сега се възпечава девойката, бе. Не, не, ще го погледне, аз мисля, че свърши. Компромати правиш, а без окс. Добър вечер. Кога ще играем телесъстрелите? Се Thank you.
е, че тази година, месец април, Климент Атанасов навърши 50 години. И както се очакваше, като всеки художник, какво друго да направи, освен да се покаже, и направи една изложба на щанда, която не се вижда скоро. Изложба на много места, с много картини по много теми. И ги обедини по такъв красив начин, че когато видях сега каталога преди малко, за който ще се говори, видях, че наистина човек е имал така сценографско виждане, за да обедини всичко това. Ние, които сме край него, знам колко енергия, колко труд, колко вълнение, колко ще тази изложба, но в крайна сметка не искам да се порадваме. И така, Климент показва свои картини от най-раното детство, т.е. първи автопортрет, картини от времето на школата на Рачев, картини от академията, след академията, много последна картина. Тук има картини с пипани с игла, тук картини с метла. Една широка мащабна дейност, която ни подсказва, че става дума за един поред с много разпространено, много мащабно мислени и това е чудесно, това е прекрасно. И все пак, ние, които непрекъсно повтаряме, че Климент е много разнообразен, много разнопосочен, но той е реставратор, поет, философ, ама той не се прави всичко. И го попитах, че Климент, кое е най-важното сега? Как ще го подредим, ще останем с хората? Кое е това, което те обичава? И той каза, абе обичам хаоса, а обичам играта повече. Той е един играещ човек, иска да експериментира, той е един фонтан от идеи. Трябва да има поне 10 човека да поемат идеите да ги осъществяват. Много е прави някакъв опит за екипност и в този смисъл е един изключително ценен поред. Така ли игра си на авангардно изкуство, прави си хепани, всъщност тази изложба нищо друго освен и хепани. Защото значи, след като разгледаме първи и втори етап, трябва да ходим сега в университета, после ще разгледаме портретите, после ще има хепани, при всичко е игра. Това е приятеля на Климент Ганчо Карабачаков, известният български художник. Той, така да ви казвам нещо, че няма да казвам, който ще говори по живописната част, като специалист. Заповядай на наша почва. Добър вечер на всички приятели на Климент. Добър вечер на Климент. Аз искам да споделя неговата радост и да кажа няколко думи, моето впечатление от тази експозиция. На пръв поглед, да, изложбата е много еклектична, но всъщност не е точно така. Аз самия съм приятно изненадан от многообразието от теми, които са вълнували автора, както казвате, с постановените. Но през цялото му творчество наистина минава една нишка на креативност, на търсене на нещо, нещо различно, нещо... Самия автор се вглежда в себе си непрекъснато и се чуди къде да се спре. Има много художници с ясна стилистика и физиономия. Климент не е точно от тези художници, но това при него е качество, защото той подхожда към всяка тема специфично и от културно-историческите артефакти на най-различни цивилизации до модерните експресивни структури в работите си, той се остава един и същ. И наистина, аз имам чувство, че той не е продавал картини, този човек. Толкова много картини видях и има още една експозиция. Той е един продуктивен автор. Му пожелавам да не си търси специфична физиономия, да остане такъв какъвто е, да радва своите почитатели. Да го бъркам. Пеню Сандинов, който е главен редактор на автора на каталога и на книгата каталог и знае всичко първата чертичка от днес, за да направя тези. Уважаеми дами и господа, уважаеми приятели на Климент Атанасов, за мен е висока чест, че днес имам удоволствието да представя книгата за Климент Атанасов, която, разбира се, съдържа много от неговите картини, от неговите различни дейности, тъй като, както стана ясно, таланта наистина е универсален. Климент е не само реставратор, професионер, художник, но и поет. Той е човек на словото в определен смисъл. И
идеята да се направи такава една книга беше голямо предизвикателство за мен. Мисля, че този текст е много съкровен, тъй като ние имаме обща биография с Климент. Имаме общо детство, имаме общи учители, те са сред нас, художниците Райна и Енчо Рачеви. Имаме много общи приятели, много общи интереси. И като писах тази книга, аз си дадох сметка не само, че сме устарели, а колко всичко е пригодно, колко всичко е минало, как всичко изчезва. Затова си позволих едно мото да сложа от доста трагичния румънски философ Емил Чоран, който каза, че прочел една биография. В един момент осъзнал, че единственото, което остава е точно тази биография, тази книга, когато това ще остави от тези неща, които Климент прави, от многото му отношение, което той има в различни аспекти, с различни хора. Тъй като Климент е така по същество много екстравертен човек, много социален човек. Искам да кажа, че така представена книгата Климент, представена от Пеньо, не е съвсем точно, тъй като опитахме се да потърсим други гледни точки, така едно многогласие да има от тези. Трябва да ви кажа, че за моя радост всички, които поканихме, се отзоваха както и значи за тази изложба, сред които тук присъстващите двама. Да направя тази изложба и тази книга, няма да ги изреждам след като са много, най-вече на жена ми и на децата, които също са включени. Заповядайте в атриума на едно от хубавите пространства в Бургас, които пак мои приятели ги създадаха, Люси и Петко Йовче. Браво, браво! Едно пространство, където лично аз се изненада, че много добре се получи като тези картини, които се поставиха там и пергаментите. И да пим по едно питие, в крайна краища и затова сме се събрали. Заповядайте, там след 19 часа. По протокол трябваше господин кмета да ни дължи. Малко по-късно за това. Уважаеми дами и господа, скъпи гости, приятели, поздравете ме като кмет на община Бургас. Добре ще поздравите на адреса от Боеми от името на цялата община. Моят приятел кмета Танасов. И да го поздравя с успехите и с това, което е постигнал. До господин Климент Атанасов, художник, град Бургас. Уважаеми господин Атанасов, когато човек празнува юбилей като ваше, той не мисли за годините. По-важна е следата, която се отворява днес, за да има след много години много повече от 50. Поздравявам ви за духа и силата, която носите, за всичко, което сте създали и ще създавате. Честит юбилей! И утре ни толкова! Приятел на мащаб! И отивайте в университет, че без пердините ще изпият пиете. Няма! Thank you.
направи. Ако искаш, ще пиши за. Най-искрени пожелания. Значи ние сме Ружен Ангел. Много се радвам, че е трябва. Разбира се, да. Аз го бях вече в университета. Чакай, че да помолим за... Седем. Не бе, вчера аз нощи идваше. Няма никакви съмнения. За вас, аз съм дядо Кажи. От Пловдив. Много сме се чували. Само ще те извиждали сме се на брега на Мария Пловдив. Бяха и един път, дето ти бяха по телефона. С припаска една. Само че не така ми стоеше така припаската. Други че вижда, той си се плаче. Слушай ми съм жени. Кой викаш ти? Това не беше седнем да рисуваме и ще видим какво става така. Е, няма и на всички други, които помогнаха със средства и с визуални материали за книгата. На здраве на всички, благодаря за това, че сте тук.
взема. В един момент Нинка трябва да играе сам. Аз приличам на баща ми, в един момент гледам майка. И на семейството си. Гледам себе си и казвам, аз вече приличам на майка. Има прекрасно семейство, дъщеря ми. А майка ми да прилича, защото съм на баща, че стига в тази възможност. Вие не ме познавате, защото съм... Thank you.
надежда, стихни къде моята душа. Как искаме всички вие дежа. Thank you.
Yeah.
Thank you.
Много благодаря. Не се по-добре, че няма да го направите. Аз смятам на сина в Никон. Така че няма какво да правите. Не изключвам се за проверка от 8 на 5.